външният вид е всичко. Да, хубаво е да изглеждаш добре, но това изобщо не е най-важното нещо. Да. Трябва ми съвсем нов вид. Да заблестя, да заискря от красота. Балончета вред, нека летят на свобода. Светът без край се върти, изведнъж връхлиташ ти. Какви очи, каква коса, за миг ни отвя. Средстване грим, ногти пилин, страшно е, знам. Роклите дай, обици и обувки насам. Избираш книгите според кориците, съвсем по външен вид. Но важно е скритото, него гледай ти. Ярка звезда, нека да съм само една. Дали с грация, стил, ще грабна аз карамфил от мъжка ръка. Тук клъц, после и там, и всеки друг остава ням. Коса, ръце, снага, лице, ула-ла. Скритото е важно, запомни. Отвън не гледай ти, а скритото търси. Иска ми огърлица.